скъпи колеги, имам честта да открия 12-тия събор, традиционен събор на Сдружение Сокол Харманли. Освещават се тези знамена с благодатта на Светия Дух, че според своето славно свещена вода. Живи здрави! Живи здрав! Другия сто, първо место. Морбета. Благодаря ви. Това с кир да си ги изгърбиш. Така. С кир. И да има лов само да има какво да стреляме, нали? Ще има. Стелка, ти всички награди обрала, брат. Какво правиш това? Майстор от спорта. Няма нищо, това до тренировка. Иди там по очите, после да направим една снимка. Заповядай. Така. Да продължаваме. Да разчита да града, майко. Айде, бе. Айде, да се живи здравко. Много кучета да отгледаш. Много кем да направиш. Кучката. Браво. Браво, браво. Извинявам се, кучето заспа. Голям да пораснеш, голямо лес да станеш, много кучета да гледаш. Курбана е от телешко месо. 420 кг е за целия пакет тук на всички дружинки. Отварим го от 6:30, в 10 часа курбана беше готов. Има ли материал, курбана става. Няма ли материал, не става. Благодаря.